като казваме, като говорим за отговорност, искрено ли искате мажоритарни избори? Разбира се. Защо ги внасяте тогава в последния момент, за да не станат и някой друг да е виновен? Примерно, не се слушат отново тези на БСП. За мажоритарните избори ние говорихме много дълго. За референдума говорихме много дълго. Той можеше да бъде решен още в парламент. Тогава всички считаха, че той е срещу ГЕРБ. Аз съм произлязал от народа, бил съм само войник на народа, само съм услужил и тази власт, която са ни давали хората, и като кмет, и като премиер, и като партия, ние дължиме само на тези хора. А Борисов от момче на улицата в Банкя... Никога не е бил Борисов. Баща му е бил полковник в МВР и пожарникар. Един полковник, никога детето му не е... Винаги той е имал и къща, и си, и е бил задънен, и колело, и прочее. Така че това, което го приказвах, на един полковник на това време, най-ши, да има един син и едно момиче, те са винаги обезпечени с всичко. Така че това, което го приказвах, не е верно. Аз нито съм внук на член на политбюро, нито съм син на някой, аз съм дете на малтретирани от този режим. Понеже сега много внуци почнаха да ни дават акъл. До сега бяха синовете им, сега внуците започнаха да ни дават акъл. Какво да правим? Знаете ли, какво ще кажа за Бойко? Бойко член на партията. Когато изнесе решение партийните организации да се разтурат в ведомствата, той заяви, че той няма да, че ще се разтури при нас. Той не желая това, че напусне МВР, но ще се остане член на партията. Бойко Борисов. Бойко Борисов. Аз нито съм внук на член на политбюро, нито съм син на някой, аз съм дете на малтретирани от този режим. Понеже сега много внуци почнаха да ни дават акъл. До сега бяха синовете им, сега внуците започнаха да ни дават акъл. Какво да правим? Никой не носи отговорност за дядовците си и бащите си. А нашата съдба? Кой носи отговорност? Техните родители ни мачкаха. Сега ще оставяме внуците и синовете да ни мачкат. Значи едни ще бъдем мачкани цял живот. Те ще учат моето дете и моя внук кое е правилно, така ли? Защото не носили вина. Да, не носят. Аз не искам нито да ги убивам, както са правили те, нито да ги пращам на концентрационен лагер. Ама да ми дават и те за морал, те да ми говорят точно кое е правилно, просто не искам да ги слушам. Аз съм се наслушал на лъжите на родителите им. Не искам повече да ги слушам. Така,